Вирго е пуснал преди 51 минути просто Виктор. Я да го чуем тук, чакаме хората. Не, че не съм го слушал, де. Не, че не съм го слушал. Дайте палец нагоре на този стрим и ще ви излезе нотичка, защото слушаме музика. Не знам дали ще излезе нотичка всъщност. Виж, тук е за нотичка, като цъкнеш палеца нагоре. Кеф има така. На стрима не знам какво е за, може би за просто палец нагоре. Да видим с червения сучер. Да не изкочи тото. Добре. Вирго, ти си просто Виктор и не си специален с нищо. Вече даже каза всичко, чухме добре. Никога не беше избрано. Тая песен е много силна между другото. Тая песен от албума много ма кефи, защото това е някакси по-популярната версия на Виктор. Дявола или как ще го наречем, нали? Така по-егоистичната версия на Виктор. Говори с сегашната версия на Виктор, която е по-изчистена, махнал е тези гадни неща от живота си, не употребява, нали, знаем какви неща. Но ма кефи динамиката, много хубава песничка. Имаш някакъв вид, бро, от начало беше видно, просто късмет. Не си кой знае каква личност, няма нищо нетипично, за парите падаш ниско, много си. Това даже... Често се държиш себично, в твоите няма... Той е с дълга коса, не мисля, че в момента има дълга коса. Нищо чисто, всичките с теб са кринично, знаеш го и без мен. Малко ми е нарцистично, ма го правиш артистично. Да, така изглежда в момента, да, Виктор. Или по-точно Вирго. Када е, кома е бе, кома е бе за тебе, Мишко, ти не ме познаеш, лиш када е. Кадъра, брат, инсейн! Кадъра, инсейн! Копеле, дай го направим фулскрин. Гледай какво става, брат. Да, точно така както си представяш, защото аз съм я слушал с визуалайзера само и по думите, нали, можеш да разбереш какво се случва, но така като ти го изобразят, нали, с по-чистия Вирго срещу този рапъра Вирго с банданата, по начина по който той слагаше преди време банданата. Кома е бе за тебе, Мишко, ти не ме познаеш лично, въпреки че някъде си вътре в мен. Аз си оставам, свиши колкото и пъти да се върнеш си по-жалък от преди. Вече ни реагирали на тази песен, да, обаче е излязла версия с клип и викам да си я пусна преди 1 час. И си в плен, бах ти колко животи тебе нося, вече трябва да знаеш, скоро ще изчезнеш съвсем. С фалшивия си оптимизъм няма как да ме изтриеш, аз съм теб, ти си мен и не ми казвай не. Знай, че си ми длъжен, колко пъти ти е една от силните песни в албума. Мадафака няма да отречеш. И не говори, че ще изчезна, като още ми се връзваш на акъла, знам, че си изтощен. Аз като цяло ще остана. Не, кой знае какъв като бюджет за клипа, обаче, дали, идеята е, разбираме. И твоята любов беше излязла музикално видео, сега на просто Виктори за музикално видео, дали на другите ще има музикално видео. Може би на тази песен, тази. Между другото имах една класация, където наредих всичките песни от първо до там, до 300 място, доколкото бяха песните. Тази песен съм я сложил много надолу. Смисъл, не много надолу, обаче в момента тази песен може би е една от любимите, брат, топ 3 със сигурност. Тъй, че има такива песни, дето колкото повече ги слушам, толкова повече макеват. Просто Виктор също е от тях песни. Не помня точно къде съм сложил. Просто Виктор, мисля, че някъде на 10-то място, нещо такова, там някъде бях ги сложил. Май бих я качил нагоре също и Просто Виктор. Просто Виктор също е много хубава песен. Но всичките гърмят, брат. Много трудно беше тогава на първо слушане да мога да ги ракна всичките. И ще дойда с теб в следващото тяло, дето ще ти се даде. Знаеш слабите ми места и ги чувъркаш, ма побъркаш. Кажи какво за Бога искаш от мен. Трудно се държа ума и разума ме замъглен в твоето присъствие, всъщност ти си ми плен. Кой е твоя Бог и каква е твоята вяра? Ти си моя роб и двамата сме в тая стая насаме. Нищо не искам, но не виждам да ти стискай. Фокусиран си в мен, явно съм оценен. Даже и да вземе ти стиска, да натиснеш или да виснеш, казвам ти, че трябва да си убеден. Искаш и не искаш, ако мене ме убиеш, си отиваме и двамата и нямам проблем. Така е. Господи помилуй, Господи убивай демони, ме закриляй, защото съм застрашен. Нямам много сили, в мен Чули сме вече, просто реагирам на видеото, което е готино. Не ме саботирай, не ме оставяй да забравя пак за теб. Нека помня те все, ти ме контролирай. А то спечелята защо сам, гледай как идваме просто да бе. А той застреля, банданата фърчи, брат. Няма го това его вече. Вирго с банданата дед, брат. Така, това изобразиха поне във видеото. Ама защо го застреля той сервитьора ли? Защо сервитьора го застреля? Не знам какво беше общо с сервитьора. Той така се усмихва. Ти ме контролирай, защото аз не мога сам. Гледай как идваме просто да бе. Да, не знам.
Може би някой ще го обясни това нещо. Но да, сервитьора му го сервира.